Здравей! Аз съм Ани Георгиева, психолог и психотерапевт, и в днешното видео ще си говорим за нещо, което засяга абсолютно всяка връзка. Как несъзнателните очаквания, грешните предположения и потиснатите емоции разрушават любовта. Понякога не се разделяме заради липса на чувства, а заради липса на разбиране как да общуваме правилно. Ако темата те вълнува, натисни абонамент, последвай ни, активирай камбанката и харесай видеото, за да получаваш известие всеки път, когато публикуваме ново съдържание. Най-честата причина за разочарование в една връзка е тази. Аз очаквах, че ще направиш нещо, а ти не го направи. Без да кажем на другия, без да го помолим, без да изразим нуждата си, ние просто очакваме и после се разочароваме, дистанцираме се, обиждаме се. И най-често проблемът не е в партньора, а в това, че очакването ни е някаква невидима договорка, която ние никога не сме сключвали заедно с партньора си. За да стане по-ясно, ще ти дам един пример. Жена очаква мъжът ти да й направи изненада за рождения ден. Той подарява подарък, но не организира нищо специално. Тя мълчи, но вътрешно се отдръпва. Започва да се съмнява в чувствата му. Той пък не разбира защо тя е толкова студена, щом е направил нещо мило. И се случва така, че и двамата започват да страдат заради неизказано очакване. Втората скрита мина във връзките е предвиждането какво мисли другия. Например, той нарочно не ми се обажда, тя сигурно се е намерила друг, той ме наказва с мълчание. Много често това са проекции, които идват от наши стари преживявания, от травми от миналото или несигурност, с която не сме се справили. Истината е проста. Докато не попиташ, няма как да знаеш. Недоразумение на тема пари. Например, мъж решава да ограничи разходите и започва да отказва излизанията. Тогава жена му решава, че той иска да се отдалечи, че не я иска вече, че има нещо нередно. И тогава започва да го обвинява в дистанция. Той пък се чувства неоценен, защото се опитва да спести за общата им почивка. Но ако тя го беше попитала какво се случва, защо избягваш срещите ни, можеше да разбере съвсем различна истина. Потиснатите емоции. Тихият взрив. Много от нас сме научени още от деца да не вдигаме шум, да не се оплакваме, да преглъщаме. И това се пренася във връзката, като мисли. Не е моментът да го кажа, не искам да го нараня сега, хайде сега пак ще премълча. По-добре нищо да не казвам, за да не се караме. Но всяка емоция, която потиснем, става като киселина, която разяжда вътрешността на връзката. И накрая избухваме. Не защото този момент е драматичен, а защото сме мълчали прекалено дълго и сме трупали. Откъде идват всички тези модели? От най-ранните ни преживявания, от отношенията ни с родителите, от това как обществото очаква да бъдем. Например, мълчи, не се карай, не показвай слабост. Любовта означава страдание. Трябва да търпиш, но това не работи в осъзнатата връзка. Какви са решенията? Какво можем да направим? Да бъдем съзнателни за очакванията. Да попитаме себе си. Казах ли ясно какво искам? Дадох ли шанс на другия да откликне? Или просто чаках? Изчисти предположенията чрез въпроси. Научи се да питаш. Например, как се чувстваш днес? Може ли да ми кажеш какво мислиш за еди си какво? Има ли нещо, което премълчаваш? Не потискай. Изразявай с уважение. Изрази гнева, нуждата или болката си спокойно и ясно, без да обвиняваш. Това е ключът към реална близост. Представи си връзката като една градина. Очакванията ти са бурините, които ще пораснат, ако не ги отстраниш. Предположенията ще са сянка, която ще пречи на светлината. А потиснатите емоции са камъни под почвата. Невидими са, но пречат на корените. И само ако работиш редовно с тази почва, с търпение
и истина, може да поникне истинска близост. Ако успя да разпознаеш нещо от себе си или от връзката си в това видео, сподели го в коментарите. Кажи ми какви теми искаш да разглеждаме по-нататък. Абонирай се, харесай видеото и го сподели с хората, които обичаш. Това е най-ценният подарък, който можеш да направиш – осъзнатостта. В следващото видео ще си говорим за страховете в любовта, как ги разпознаваме и как ги лекуваме заедно. Благодаря ти, че остана до края.